Уважаеми дами и господа, здравейте! Сега е по-добре да ви говоря за хубавата констатация и доброто положение, когато едно проекто предложение от моя страна, естествено, за цяла България, нещо вече е прието по правилен начин, опипване на финансовия сектор относно тротинетките. Мисля, че бяха 120, ама защо говоря за 120 за София област? Става въпрос за 30 области или 12 000 велосипеда с моторно, не моторно задвижване за цяла България, всички области. Рентакар, скутери, как връзката, знаете, по области, по празници или изречението от лев и 20 ден се променя това нещо, защо ли? Има причина относно минута и продължението, отговорът е относно левчето, тези 20 стотинки ги забравяте по принцип, това са 100 000 човека за година. Как? Ами за минута относно продължението 12 милиона лева или накратко за 1 милион души за 1 лев на територията на България за година, това са 5,4 милиарда лева, като прогнозата е от 1 до 5 години постъпление чисто в брутния вътрешен продукт. Защо ли? Ами то е доста работна ръка относно нещо, което по правилен начин съм се изразил, или продължението може би около 20 от 5,4 милиарда лева до, от старта на това, което казах официално, не на части, или 5,4 милиона лева до 5,4 милиарда лева до 5 години постъпление, плюс туристическите браншове, естествено, абсолютно всяко нещо, може да се стигне по 5, знаете какво е числото, 7 милиарда, по-точно 70 милиарда лева нечисто постъпление. Защо ли? Ми 20% като махнете относно нещо, което съм казал, от малък много добре се изразих на 25 милиарда долара чисто в брутния вътрешен продукт и по този начин те 40 стотинки светкавишно няма да се усетят за 1 евро билета, да не го бутате като 27 членка без промяната на дизайна, но и промяната на дизайна пак е нещо, защото пък е имидж и промяна на нещо, което е съвсем нормално. Но не е много хубаво да го хвърляте наляво надясно и не съм длъжен да коментирам дали си кандидат служител или не, по-малки или не, отговора и по-малките смазват по-възрастен спрямо древната професия на възпитание. Аз древната професия, мога ви кажа, направих си септето с Алекс и с кой? И с Алекс и продължението относно дъската ми, софтовите програми на АТР, защо? Защото ако мислите по този високомерен начин, аз ако имам Макаров, мога ви пръсна черепа без да ми мигне окото, защото получихте отговор за дъската. Някой, ако е чул нещо, то е било по правилен начин, съм го казал, относно мъж-жена. То е било малко за смях. По-точно тип майтап, джоук. Не е така, Алекс? Е, не спахме. Днеска официално беше шум около там, където живея, плюс приятелката, плюс жена ми, плюс колежката, всичко пете. Ами два пъти, какво да направим? За тия 3 години така се случва. За 30-30, за този месец добре съм се представил относно правилно възпитан. Но относно тимбилдинг, майтап или шега, или просто развлечение, просто едно нещо, което явно някакви хора не са свикнали мозъчно, затова казах за това нещо за контрол от образователната система за Европейския съюз, извън Европейския съюз и телекомите в сим-карте контрол и родителски контрол задължително, защото по този начин подобрява какво? Възпитанието и имиджа на България. Това по този начин преключвам и следващата част ще видите трето видео като репортаж. По-точно абсолютно всяко.